Здравейте, приятели! Добре дошли в мой YouTube канал, където обсъждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. Днес ще говорим за едно от най-значимите астрологични събития през месец октомври, а именно пълнолунието в огнения знак Овен, което ще се състои на 17 октомври. Това пълнолуние ще носи много силни емоции и много промени, които може да усетите в живота си, особено ако се чувствате напрегнати, изнервени, както и да сте изправени пред важни решения. Но не се тревожете, защото аз съм тук, за да ви помогна да се справите с тази енергия и да ви дам по-добра насока. Останете до края, за да научите как да извлечете максимум от това пълнолуние и не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да не изпускате бъдещи прогнози. Последните 2 седмици бяха много предизвикателни за нас, тъй като се намирахме в така наречен коридор от затъмнение, който отвори много от старите теми, които мислихме, че сме забравили. Сега на 17 с това пълнолуние в Овен ще кулминира енергията. Като това е момент на напрежение, както и завършване. Момент, когато Слънцето и Луната са в опозиция. Това не само ни прави по-чувствителни, но и ни кара да работим с много противоположна енергия. Слънцето се намира в знак Везни. Това е знака на баланса и хармонията. А Луната в Овен. Огнен знак, свързан с личната индивидуалност и инициативност. Това противопоставяне между нашите лични желания и нуждите ни от връзки ще е основната тема през това пълнолуние. Кои сфери ще засегне пълнолунието? Най-силно ще почувстваме влиянието му между 2 важни области, а именно домът и кариерата. Луната ще се намира ниско долу, 4-ти дом, а именно домът на корените и семейството, докато Слънцето ще бъде високо горе, издигнато в 10-ти дом. Това е върхът на нашата кариера, както и обществения ни образ. Ако изпитвате напрежение в работа или в къщи, не се изненадвайте. Това е времето, когато тези 2 сфери се сблъскват и спадат в противоречие. Чувстваме се раздвоени между личните ангажименти и семейните задължения. Как да намерим баланса между живота и кариерата в такива моменти? Ето и няколко съвета. Първо, не бързайте да взимате важни решения под влиянието на емоции. Овенът е огнен знак, който може да ни потикне към прибързани действия и изблици. Вместо това, дайте си време да обмислите ситуацията. Ако усещате напрежение в семейството или на работа, опитайте се да комуникирате открито, но без да се впускате в конфликти. Второ, Плутон ще играе ключова роля по време на това пълнолуние. Той е планетата на трансформацията и седи на асцендента, което означава, че ще се наложи да преосмислите някои от своите дълбоки вътрешни процеси. Ако имате стари страхове или незавършени емоционални теми, те може да изплуват на повърхността. Най-доброто, което може да направите, е да ги приемете и да се фокусирате върху това, как може да ги трансформирате. И накрая, обърнете внимание на връзките си. Пълнолунието ще активира 1-ви и 7-ми дом, което засяга нас и другите, лични и професионални партньорства. Може би ще усетите напрежение във връзките си, но това е шанс да изградите по-добър баланс. Ако има връзки, които вече не ви носят радост и са изпълнени с токсичност, този период е идеален за освобождаване от тях. Много от вас ще се почувстват потикнати към промяна. Пълнолунието е чудесно време за освобождаване от стари мисловни модели, ненужни връзки или стари емоции. Може дори да се почувствате готови да направите крачка към новото начало в работата, да решите имотни въпроси или да преосмислите житейски цели. Юпитер, който е в 6-ти дом, ви носи възможности и късмет, особено по отношение на здравето и работата. Така че ако планирате промени в тези сфери, сега е моментът. Нека това пълнолуние ви донесе необходимите промени и освобождаване от всичко, което вече не ви служи. Не забравяйте да се фокусирате върху баланса между вашите лични нужди и тези на околните. И не се страхувайте да направите крачка към нещо ново и по-добро. Ако тези съвети ви бяха полезни, натиснете бутона "Абонирай се", за да не пропускате бъдещи прогнози и практични насоки. Също така харесайте видеото и споделете в коментари какво ви вълнува най-много в това пълнолуние. Нека заедно да преминем през тези интензивни енергии и използваме максимално възможностите, които ни се предоставят. Благодаря ви, че бяхте с мен днес. Пожелавам ви успех и спокойствие на това пълнолуние.
и до скоро!